Три от жертвите са деца на възраст между 7 и 10 години. Първоначалната версия на разследващите е, че майката на децата ги е убила, после застреляла брат си и майка си, а накрая се е самоубила. Шестимата са били мъртви от няколко дни, преди да бъдат намерени телата им в къщата. Мотивите за убийството за сега не са известни. По данни на местните медии, неотдавна майката е имала яростен спор с бащата на трите си деца.